хора, днес сме с Корнелията, това е моят приятел и ще ви покажа по какво ще прескачаме, какъв е паркура. По какво ще преминем. Ето. Почваме от тук, когато снима той. Качваме се нагоре. И имаме посока, ние трябва да завием натам. Ето. Завиваме натам. И тая има един голям трап, вие не го виждате. Нещо е такова голямо. Но тук може би трябва да се засилим. И ще засилим натам. Започваме. Той сега тръгва. И сега ще го гледате как се спуска. На здраве. Пийте вода, хора. Много е жега. Айде бе, той какво направи? Уж се спуска пък. Да. Айде бе, Ивайло, браво! Браво! Мале, къде отиде тос? Чакайте да зумна. Его, къде отиде? То тук не е много страшно. Даже аз бих го направил след това. Его идва. Еми, чао хора, това беше. Последвайте, лайквайте и така нататък. Айде, чао!